бъде много, много дълъг полет. Здравейте от Валдемоса. Днес ще си направим обиколка из няколко града. Даже не знам къде ще ходим. Както винаги, никога не знам къде отиваме и какво правим. Мъжът ми е човек, който организира всичко. Аз просто взимам раничката и тръгвам след него. Но знам, че в момента сме в Валдемоса. И едва намерихме къде да паркираме общо взето. Но намерихме. И това е най-важното за момента. Другото важно е, че времето не е толкова горещо, а както виждате е приятно и това ще улесни разходката ни. Мисля, че избрахме прекрасно място за нощувки, защото много ми харесва, вижте. Да пък не мога. С този режим не мога да обърна камерата. Не знам дали се виждат къщите, колко са им хубави. Когато решихме, че ще идваме тук, започнахме да гледам мъжът ми. Не аз. Мисля, че говоря в нощно число, предавам си заслуги и започна да не ме бусне бягащия човек. Започна да ми показва различни места, на които можем да отседнем и доста се чудихме и накрая избрахме, мисля, че прекрасно място. Страните закуската беше много хубава, много, как да кажа, много ми хареса. Направих си значи като ме погледнеш и ми секваш целият ентусиазъм да говоря. Да, място, на което нощуваме е много чисто, тихо, изключително приятно, много хубава стая, сме с много голяма тераса. Ще ви покажа колко ни е голяма терасата. Има басейн, евентуално, не знам, в някои следващите дни можем да останем някой следобед и на басейна. Закуската беше изключително приятна, не беше много разнообразна, но пък за мен е важно да има две неща, които да ям. Аз съм доста капризна и имаше такива неща, които обичах да ям. Плодовете бяха много вкусни, саламчетата много вкусни, кашкавалчетата, така че сме се нахранили доста стабилно и в момента мислим единствено как искаме да се разхождаме и да прекараме един прекрасен ден в Майорка.
Здравейте от Палма де Майорка. Това е вторият ни опит за разходка днес. Казвам втория, защото първият път стигнахме до Дея, която не можа да ви покажа, тъй като първо, че още не можахме да си намерим самото време място за паркиране, но и да бяхме намерили, на мен не ми беше добре, не се чувствах добре и се наложи да се приберем до хотела. Починах си, изкъпах се, оправихме се, вече че съм прекрасно и дойдохме в Палма де Майорка в Палма, не е нужно да казвам де Майорка, ясно, че сме в Майорка, да поразгледаме и тук. Още ще се някъде към 36 градуса, но добре, че подухва, защото може пак да ми стане лошо. Има нещо се случва долу. Половината има голяма тълпа от хора, половината са облечени с червени тениски, другата половина са жълти. Сега ще ги покажа. И се чувам мега яката музика, изобщо нямам представа какво правят, обаче ми се стори, че има и водни пистолети на местни в цялата история. Ако е така, отивам да се пръскам. Много яко. Явно наистина е имало война с водни пистолети, защото всички, които се тръгват оттам, са мокри и държат в ръка водни пистолети. Искам и аз. Срам. От какво ме е срам? Никой не ме познава и пак не е срам. Като бяхме във Франция миналата година, минахме през любими магазин Ричос и си взех, не помня, май душ гел си взех тогава и жената там на каста ме попита дали имам membership карта, аз нямах. Исках да ви направя, искам, що пък да не. И жената ми направи, изобщо повече не съм я използвала, купувала съм си от България разни работи на същата марка, но не съм ползвала тази карта. И съответно сега сме в Майорка и виждам любими ми магазини и си казвам, не трябва да вляза, просто задължително. И си избрахме по един душ гел. И на каста жената ме пита, имате ли membership карта? Аз казвам, имах. Въведете си имейла, въведох си имейл, тя ми казва, ами супер, да, имате membership карта и получавате още един душ гел безплатен от големите разфасовки ли, питам аз, тя казва, да, от големите взимайте. Така, за 10 евро имам не един, а два големи душ гела и съм супер щастлива, защото тази марка я обожавам. И да знаете, ако ви питат някъде дали имате карта и вие нямате, направете си, заслужава си и другия път ще да имат други отстъпки и някакви намаления. No. Доброто старо Лидъл, че вчера си взехме от Лидъл да вечеряме, беше много вкусно и естествено тази вечер пак ще ядем там. Има много яка супа гаспачо и много ме яд, че в България няма тази супа. Или поне не съм я срещала. Ако сте срещали някъде, моля да ми кажете.
Влакчета струват 9 евро и на всеки 30 минути. Слезнахме на Ласуайфа, крайбрежна. Това е градче, забравих как се казва, ще изпиша някъде. Ми харесва определено много повече, отколкото Солер. Ако не беше това влакче или трамвайче, не знам как го нарека, на което видяхте, че се возим, не мисля, че някой би отишъл да разглежда долу, как се казваше, Порто де Солер, предполагам, че се казваше, защото всъщност то няма какво толкова да видите. Ох, изморих се. Качваме поредните 50 000 стъпала. Но пък успяхме да си намерим хубаво място, на което да хапнем и да възстановим силите си, преди да се приберем, да си починем малко. Беше много вкусно. Не знам за вас, за мен храната е много важна и винаги много се притеснявам, когато трябва да сядаме някъде, защото не знам какво да си избера, не знам дали ще ми хареса, но там всичко беше много вкусно и определено бих ви го препоръчала. Спирам да говоря, защото не мога повече. И днес след обед се прибрахме за час и половина, просто за да си починем, да си ударим на душче, да се изкъпем, защото е доста топло навън. И в момента се оправяме за вечеря. Ще ходим на едно място, всъщност аз не съм сигурна точно къде, на половин час е от място, на което сме отседнали, и доколкото знам е вечеря насред
алозе. Не знам, мъжа ми го е резервирал като изненада за мен, за нас. И всъщност сега ще ви покажа къде отиваме. И аз не знам. Добро утро! Пълним синя звяр и се отправяме към Дея, или Дея, май Дея, не знам, за да направим втори опит да разгледаме градчето. Обаче вижте! Колко страшно! Прекъснаха ме. Те исках да кажа, че малко страшно ми изглежда. Още повече, че тази вечер мисля, че ще вечеряме някъде в планината. На високо. Да видим. Слава Богу, успяхме да си намерим едничко свободно място и вече сме в града, който изглежда прекрасно. Леле, много е красиво тук. Много е хубаво, много ми харесва. Когато решиш да си останеш, да си почиваш след обед и да седиш на басейна, се случва това винаги. Закона на Мърфи. Поне полежахме 15 минути. За съжаление нямахме късмет с времето, за да вечеряме навън. Обадиха ни се от ресторанта и ни казаха, че заради метеорологичните условия, както видяхте бурята, която ни спира, ще вечеряме вътре в ресторанта. Ама, нищо де. Би трябвало да е хубаво да се надявах да сме навън.
Пък навън продължава да е хладно и да вали. Но нищо. Пак ще е хубаво. тъй като мама мръдне навсякъде, се оказа, че в Майорка има няколко мрънчета и едно от тях сега ще дойде да се видим и да хапнем. Идем на среща с мрънче. Много яко.
7 ден в Майорка. Разходихме се из Палма. Хапнахме много вкусно гаспачо. Сега отиваме да си вземем един великолепен сладолед. Невероятен. След което трябва да се отправяме към летището, защото полетът ни с закъснение би трябвало да дойде след няколко часа и да се приберем. И с това слагам край на този влог от Майорка. Надявам се, че ви е било малко интересно. Любов и уважение към всяка една от вас. Мама мръдна.